кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Първокласниците, второкласниците и третокласниците на второ основно училище Христо Смирненски, град Сандански, не си казаха довиждане с училището за лятната ваканция. В тържеството, което бяха подготвили ръководството на училището, бяха наградени отличниците за учебната година и децата, класирани с висок брой точки на състезанията, организирани от Сдружението на българските начални учители. Това беше една година, изпълнена с много предизвикателство. Много положителни емоции, много радости, успехи. Естествено, че имаше и малко трудности, и малко сълзи. Но както традицията повелява, в края на всяка година, ние правим равносметка на нашите успехи. А те са много. Вие много активно участвахте в много състезания, много конкурси и инициативи. И естествено, имаше много победители, много грамоти, много медали. Песнички и стихотворения като част от програмата на тържеството бе поставено началото на дългоочакваната лятна ваканция, през която учениците ще могат да натрупат много спомени и да прочетат много нови книжки. Време! Гости на тържественото завършване на част от учениците в начален етап към училището бяха и двама учители от Испания, които са в Сандански на визита по проект на програмата Erasm+. Реме Мари Брутонос и Яна Маруенда са участници в Job Shadowing програма и са част от акредитиран проект заедно с учителите от второ основно училище Христо Смирненски. Ето какво казаха те пред нас, заедно с директорът на училището Димитрина Лалева и преводачът Мария Здравчева. Те ще бъдат една седмица в град Сандански и през това време ще посетят учебни часове в нашето училище, ще видят как работят нашите колеги и естествено ще направим културна обиколка на забележителностите в Сандански. Имаме да покажем много и да неща, с които се гордеем в нашия град, да са познати в Испания колегите. Госпожа Здравчева ще ни помага с превода. Здравейте и на двете. Кажете ни, какви са първите ви впечатления от Сандански? What are your first impressions from Сандански? For us it is a very nice city. We didn't know it before and it was a surprise for us. So green, a lot of trees, a lot of nice people. We really like it and we sent photos to our colleagues and to our family saying it's a very nice city. It's really a very nice city. Okay. Тя каза, че преди това не са идвали в Сандански, за първи път идват, но е била много приятна изненадата от посещението на този град, от учителите, от хората и от много красивата природа. Впечатлени са от нашия парк и от дърветата в него. Very, very, very nice, surprendent, surprise, the people, to amability. Yes. Със същите много приятни впечатления от хората и от училището също. Учителите от Испания са били посрещнати вчера в Сандански с подготвена кратка програма за добре дошли, в която са се изявили учениците на второ основно училище Христо Смирненски. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.